какво стои зад погрома в столично заведение, за който ви разказваме от вчера. За дръзкото хулиганство, за безпардонните бизнес отношения, които не само обиждат всички нас, но и поставят под въпрос живота и здравето на гражданите, които се намират наоколо и препращат към мутренските години, в които се управляваше с бухалка от улицата. За арестите и евентуалните поръчители на това, което се случи, ексклузивно ще говори директорът на националната полиция, главен комисар Христо Терзийски. При него е Вероника Димитрова. Добро утро! Добро утро! Да, разбираме, че има и новини от тази нощ. Сега главен комисар Христо Терзийски ще ни каже какво точно разбрахме нови задържани. Първо, да уточним, шестима извършители, колко от тях са установени? Добро утро на вас и на вашите зрители. От шестимата нападатели в заведението към настоящия момент са установени 4 лица. В процес на установяване и 5 лице. От тези 4 лица към настоящия момент са задържани 2, с които и от вчерашния ден, и в днешния ден ще продължат процесуално следствени действия. Вчера беше задържан един от тях. Да. Тази нощ разбираме, задържан, че... задържан още едно лице. Укривало ли се второто лице, защото всички останали? Абсолютно. И петте лица, които са установени до този момент, са търсени чрез всички способи и методи, които има полицията да използва при задържането на лица за подозрени в извършване на някакво престъпление. Както казах, 2 от лицата са задържани. 2 от лицата бяха обявени за издирване, включително и чрез медиите са подадени снимки на тях. Едно от лицата се казва Петър Пълнов, другото е Веско Стоянов, попрякор пирата. И както казах, петото лице е в процес на установяване и предполагам, че между 10 и 12 часа ще го обявим за издирване по нашите полицейски системи и ще продължим издирването и работата по установяване на шестото лице. Може ли да кажем все пак къде са задържани тези двамата до момента, тъй като не са открити на адресите, укривали са се, какво може да ни кажете? Ами това не е важно къде са задържани, защото може би по този начин ще дадем информация и към останалите, че неща, смисъл да дадем информация, която може да попречи на тяхното установяване и задържане. Ние прилагаме всички разрешения от закона, оперативни способи за установяването на местонахождението на тези лица. Кажете ни какъв е профила на нападателите, какво се знае за тях, криминално проявени ли са? Петимата, които до този момент ги подозираме в това престъпление, са мъже млади на възраст между 23 и 35 години. Едно от тези лица не е криминално проявено, а останалите 4 имат криминални прояви, различни деяния. Нека да изборим. Член 216 от наказателно. Може би по-просто да ни го обясните. Добре. Това е унищожаване и повреждане на имущество, грабеж, кражба и хулиганство. Тоест за тези лица не е, смисъл не е за първи път деяния срещу обществения ред и спокойствието, действия, с които нарушават обществения ред и спокойствието на гражданите. Двамата задържани обяснили ли са какво са правили там? Всъщност те работят, образно казано, наказателна бригада, или са свършили приятелска услуга? Дали ли са обяснения в полицията? Към настоящия момент двете задържани лица отказват да дават показания по образуваното досъдебно производство. С тях се провеждат процесуално следствие и действия в присъствието, естествено, на техни упълномощени адвокати. И всички тези действия са под надзор и ръководството на Софийска районна прокуратура по образуваното наказателно производство. По повод това, че не е подаван сигнал за инцидента, вие в предварителния разговор ми казахте, че всъщност полицията разбира от клип, който е качен във Фейсбук, и довършете това, което ми казахте. Ами, точно това исках, нали така, да подчертая. Неуредените финансови средства в отношения между лица и фирми през 2019 година няма как да се уреждат по начин, който е характерен за 90-те години, може би. Няма как в едно общество, в което има ред, законност и се налага закона по нормалния начин,
отношения между граждани, участващи в различни търговски субекти и дейности, да става по този начин. Стойките в дали говори, тези момчета именно, работят наказателна бригада. Няма как да има наказателна бригада, и ако някой не си помисли, че може по този начин да грубо нарушава обществения ред, да чупи, да троши заведение в късния следобед в центъра, широкия център на София, просто няма как да го допуснем това нещо да стане практика на уреждането на различни търговски, бизнес и така нататък отношения. Нека това да казвам, че и самия собственик, подаването на сигнала е абсолютно нехарактерен начин полицията да разбира, че става някакво противоправно отношение. Място всъщност той е било правено почти всичко, доколкото разбирам. Полицейски служител забелязва в социалните мрежи, че няколко минути преди влизането в социалната мрежа се случва този инцидент и звъни на съответната дежурна част, която изпраща патрул на място, патрул на 6-то районно, който установява, че имало сбиване, т.е. някаква случка в това заведение, но вече в заведението самия персонал на заведението е започнал подреждане и разчистване на самите маси. Ако говорим... Нормалното действие на такива служители е да оставят... Нека сега да минем, понеже има още много неща да изговорим по повод на уредените финансови отношения. Казва ли собственика на заведението за каква сума става въпрос? Ако това е, нали, версията ви, по която работите? Разговори с собственика на заведението ни запознал с различни негови отношения, базирани на развитието на различни видове бизнес, строителен, търговски, в които говори за една доста сериозна сума от над 500 000 лева по повод строителство на различни обекти. Има така и други отношения на базата на стопанисване на търговски обекти, които се отдават под наем. В този момент и от вчера ние изследваме тези взаимоотношения, за да намерим мотива за извършването на това деяние. 500 000, сега говорим на изус, които евентуално собственика Емомил Лазаров е дължал на евентуалния поръчител. Не можем да кажем дължал. Аз отново казвам, че това е в процес на изясняване, на показания, на преглеждане на документите. Но пак казвам, няма как взаимоотношения между лица, които са съдружници в различни компании, да уреждат по този начин своите взаимоотношения. Има закон и ред, граждански ред, по който могат да се претендират и решават тези спорове. Има ли информация за отношенията на тези двама хора, съдружници, в полицията? Преди това собственика на заведението получавал ли е заплахи? Той каза, че се страхува за живота си, негови и на неговите деца. Нямаме извършването на този инцидент не сме имали такава информация. Единствената информация, която има от миналата седмицата преди случката в Трето районно, е подаден сигнал отново за неправомерни действия, извършвани в един от обектите на компания, в която в съдружие се стопанисва от въпросните лица. От кого точно е подаден сигнал? От съдружник на господин Лазаров. От Красен Кръстев, за него? Не искам да уточнявам, просто казвам, че имаме такъв сигнал и такава подадена жалба с мисля, че беше в петъчния ден на предната седмица за, отново казвам, нерегламентирани действия по отношение на обща фирмена собственост. Собственик поискал ли е на заведението защита от полицията, при положение, че твърди, че се страхува за живота си? Към настоящия момент не. Знаете ли дали на Красен Кръстев, подозиран за евентуален поръчител, ще му бъде повдигнато обвинение? Лицето е разпитано чрез разпитано е по образуваното досъдебно производство. Към настоящия момент е освободено. Продължаваме, събираме данни, информация и най-вече доказателства за евентуална съпричастност към това престъпление. Стана ли ясно на кого е трябвало да се обади, както каза пред нашата камера, собственика на заведението след погрома? Не, на нас не ни е казал.
И друг на този етап, нов човек е заподозрян като евентуален поръчител. Има ли? Към настоящия момент работиме по установяване категорично на останалите две лица, които се виждат на записите от самото заведение. За нас това е важно. Значи от показанията на тези 6 лица, когато бъдат задържани и бъдат разпитани по образованото производство по член 325 от наказателния кодекс за хулиганство, тогава ще бъдат ясни и мотивите за нас. Благодаря ви много. Така нови подробности научихме, доколкото разбрах, има въпрос в студиото. Много интересни неща каза комисар Терзийски. Разбрахме, че има втори задържан. Това е новината от тази нощ. Ще се въздържа от други въпроси по тази тема, защото трябва да задам един Рони, който върши работа за следващия разговор. И то е след хакерската атака в НАП. Има ли подадени сигнали в полицията за хора, които има съмнение за злоупотреба с техни данни лични или пък са били изнудвани, нещо като последствие от всичко това, което ни оплаши с атаката от НАП? По повод хакерската атака в НАП, има ли хора, които са оплашени за данните си? Между другото, ние бяхме получавали информация, че има опашки пред районни хора, които искат да си сменят личните документи от страх евентуално да няма злоупотреба с данните. Наистина в някои от районните управления в София и в страната има опашки, но те са свързани с това, че много хора, които работят и живеят в чужбина, се прибират за отпуск лятото и държат да си извадат нови лични документи. Хакерската атака срещу НАП, поне колегите от ГДБОП работят изключително сериозно и натоварено. В тази работа са включени експерти на Института по криминалистика и доколкото съм запознат, наистина работата е изключително голяма по обем. Но доказана злоупотреба с лични данни, има ли такива сигнали? Към настоящия момент нямаме такава постъпила жалба или сигнал, при която да са използвани лични данни на човек във връзка с изтичането на информацията в интернет от мрежата на НАП. Аз искам само да кажа, че много лица и много медии, опитвайки се да принизят качеството на нашата работа на МВР и на прокуратурата по този случай, така предприемат действия срещу, може би, 5 милиона граждани. Благодаря ви много. Благодаря и аз. Благодаря за това включване. Ние продължаваме по темата, свързана с хакерите. Разбрахте, че няма подадени сигнали и жалби за злоупотреба с лични данни в полицията за сега, но